Аз самият бях 48 години пушач. Това, което може да те накара да спреш цигарите, е ти самият да го решиш и да го поискаш. Повече от една година не пуша. Това, което аз самият направих, това беше една проста схема, която ми помогна по-леко да мина този период на откашляне. Това помага и на хората, които ще продължават да пушат, но по-лесно ще им бъде сутрин, особено онази кашлица, която е мъчителна. Това е Шуслерова сол номер 4. Изключително хубав ефект. Как се прави? Вечерта си изпиваш 2 таблетки с топла водичка. Аз много харесвам тази форма. Може и да се измучат, може да се разтворят и студена вода, но аз предпочитам в топла. Вечерта се изпиват. От вечерта сме си сложили в една чашка 2 таблетки да се седат. В момента, в който си отвориш очите и се изпива. След което започва едно яко кашляне, което като цяло всички го правят пушачи, да кашлят сутринта над мивката. Тогава тези жилави, бели, при някои с цвят крачки, започват да се разводняват и много по-лесно излизат. И изведнъж всички казват: ох, олекна ми. Другото, което задължително изписвам, това е Шуслерова сол номер 3. Защо? Защото навсякъде, където имаме задържан секрет, има възпаление. Няма как да няма възпаление. И именно тук Шуслерова сол номер 3 действа прекрасно. Другото, което много им помага на гърлото, Колдисеп Наносилвър. Защо? Защото той с неговото сребро, което е вътре, облегчава състоянието на хроничният фарингит. Пушите ли? Използвайте ги.